Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Showtime 3D и днес ще поиграем малко на Skyblock. Да, виждате, че сме се развили, но това е така, защото днес сутринта не успях да снимам, не си бях правил програмата и чак сега ми се отвори възможност мога да снимам. Добре, мисля, че добре се получи, защото стигнахме до един друг остров и обрахме целия дърт. И мислим да си разширим ская до тук, но вече няма защо го разширяваме. Тук има някакви парченца. Опа, извиняйте. Абонирайте се за моя канал Showtime 3D. Ако ви харесват клиповете, които ще започна да правя. Сега ще ви покажем как сме се развили. ОМГ с 6 PPS. И утре ще го правя. Ако се чуете откъде е този монстър, сега ще ви кажа. По-скоро той е, защото сървърът е такъв, като чупим блокчета и падат различни неща. Вие сега ще видите. Сървърите сами. Така вижте колко много неща, моркови лияни, картини, много неща. Даже втора фасолата не го бях. Имаме два емералда, имаме и карта, но тази карта вече не трябва, защото ние вече сме до онзи блок Sky там. Взехме целият дърт. За жалост нямаше дърво да е. Но сега какво се прави, така е. Още две блокчета. Вижте какви книги имаме. Чакайте малко. Ще посея два сапинга. Или поне един ден. Така да може да порасне поне едно дърво. Диана. Защото никога не е излишно дървото. Така поне аз мисля да е. Омага, крафтинг. Ще ми извинявате за този лак, но програмата ми за снимане не е добра. И мисля да си свалям нова. И снимам за това лагва, защото снимам с 6 FPS, което ме очудва. Аз съм правил клипове. Да, правил съм клипове, но не съм ги качвал, защото нямам време. Това ще ми бъде първия клип. И бих се надява ви хареса. Да, супер. Направо чудесно. Аз играя в сервер Skycraft, че има IP. Може би, не знам, не съм сигурен. Зависи кога ще кача, да мога тази вечер. В момента е 9 часа. Да, както предположих. Може да ми казвате като коментари на какви игри искате да снимам и аз ще гледам да правя каквото искате. Сега започваме с Skyblock, защото искам да започна с нещо леко, после ще започна да оцеляваме с приятели в други сървъри, като например Ironcraft, Endcraft и много други. Или ще си направим наш сървър, където ще играем с моите приятели и ще оцеляваме, който няма да е в сървър.
но може да давам IP, за да влизат и други играчи, защото ние искаме да има и други освен нас. Ами, надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценяйте, харесайте клипа, ако ви е лайкнете клипа, ако ви е харесал, и се надявам да започна добре с тези клипове. И до скоро!